Аз съм Алекс и съм йога преподавател и основател на Амала Йога. Представям се на тези от вас, които са за пръв път на канала. Вие сте с ден номер 6 от нашето предизвикателство, което е 12-дневно, или по-точно от нашия 12-дневен видеомаратон да поставим добро начало на годината. В днешния ден ще ви помоля да останете в настоящето. Как може да го направите? Фокусирайте се върху това, което вършите в момента, върху едно нещо. Изключете телефона си, изключете компютъра. Поемете си въздух и чуйте вътрешния си глас. Животът ще мине покрай нас, ако сме прекалено заети да живеем в миналото или в бъдещето. Да правим планове за бъдещето или да скърбим за това, което сме загубили в миналото. Така че опитайте се просто да бъдете присъстващи тук и сега. И съответно утвърждението за днешния ден е: аз съм тук и сега. Аз съм тук и сега. Аз съм тук и сега. Желая ви един прекрасен ден, изпълнен с много положителни емоции. Бъдете присъстващи тук и сега в днешния ден. Намасте и благодаря, че сме заедно. Благодаря ви.